Здравейте и добре дошли в практическата част на лекция 7 пробна презентация. Днес ще ви представя финалния проект, който развивахме стъпка по стъпка през последните седмици. Концепцията се казва скандинавско спокойствие. Идеята зад нея е да създам пространство, което носи усещане за тишина, баланс и лекота. Стая, в която можеш да си починеш, без визуален шум. Вдъхновението идва от скандинавския интериор. Светли пространства, естествени материали и минимализъм с топлина. Цветовата палитра е мека и неутрална. Топло-бяло, светъл, бежово, пясъчен цвят, подходящ за мебели и текстури. Светло-сиво и пастелни или зелени акценти. Тези цветове създават спокойствие и визуална лекота. Нищо да не натоварва окото. Материалите са вдъхновени от природата. Дървото създава топлина. Лен и текстил – мекота. Плетени елементи – уют. Комбинацията от текстури е това, което прави пространството живо, дори когато цветовете са неутрални. Мебелите са семпли с изчистени линии и светло или бяло дърво. Избрах форми, които са леки и ненатоварващи, без тежки обеми или агресивни линии. Всичко подкрепя усещането за спокойствие и баланс. Тук няма елемент, който да крещи. Всичко работи заедно. Осветлението е избрано като част от тази атмосфера, не като едно просто допълнение. Общото осветление е меко и равномерно. Имаме и функционално осветление, като например нощната лампа до леглото и акцентно за уют и настроение. Целта е светлината да бъде мека и разпределена, без резки контрасти. Тя подкрепя спокойствието и не го нарушава. Това, което беше важно за мен, не е просто да избера красиви елементи, а те да разказват една и съща история. Самостоятелна оценка. Яснота и логическа връзка. Концепцията е ясна и последователна. Всички елементи са свързани и няма случайни решения. Фокусирах се върху подбор, а не върху добавяне. Този проект показва как чрез ограничени средства може да създадем пространство с ясно усещане и хармония.